Тази града няма да я чупя. Агентите ми свършиха своята работа. Междувременно флотата ми ще пропътува дългата дистанция до Александрия. Дори на по-сериозно гребане. Де? Тук малко ще ми падне обществения ред, но следващия ход ще започнат и още по-активни строежи. Така, достигнах до 74 града, което не е никак малко. И е време да приключа този ход, тъй като няма какво да направя. Колко можеха да ми спестят, ако бяха умрели от дресите, но тези драки са опорити, очевидно няма да може да се размине без битка. Успя да спипам, както казах, армията на Пергамон ще е много, както са в форсиран марш, ако ги хвана, ще трябва да влезнат в открит бой в засада всъщност. И това ще ми помогне ужасно много. За щастие, войските на отрисите страдат от глад, което ще ми помогне. И ще мога да атакувам града им лесно, без да рискувам твърде много. Така, ветерана дигна умение. Да им този шпион също дигна умение. С това нека го обучим малко. Тук е нервната популация. Много нервната популация, иска да кажа. Ще рискувам с тези сгради. Би трябвало малко да се по-успокоят постепенно, но няма да е лошо да се отърва от малко вражески агенти. О, супер, агентът ми дигна умение. Видим дали ще мога да се отърва от още един вражески агент. Страхотно. Египетската флота тук може да ми създаде известни проблеми, но целта ми за разширение на териториите в момента е северната ми граница, където се изправям срещу доста сериозен гарнизон от страна на тази фракция, Пергамон, имам впред. Нека пробвам да саботирам армията им. Тук уж успея нещо да постигна. Ох, хоплети, пики, дори имат пикт пелтаст, което е доста добър юнит. Но, нека започнем с блъсък срещу тази вражеска войска, която ще бъде подкрепена от орда от тракийци. Не мога да се оплача, така ще мога да избия всичките в една битка. Ще прескоча до бойното поле. Ето го това. Доста открито бойно поле. Мисля да опитам да се възползвам от хълма. Като за начало. Ще е добра идея според мен. Имат къде подкрепленията. Супер, в подножието на хълма. Аз ще опитам да разположа войските си на тази позиция тук. Като фрактите ще трябва да вземат първи позиция, тъй като са конници и са малко по-бързи. Нека пробвам. Тракийците ще опитат да се обединят с войските на Пергамон. Това е с подразбиране. Но ако всичко протече по план, ще ги избия един по един. Или поне дори колективно да ми дойдат, пак ще мога да ги избия. Проблемът е, че имат балисти, което много ме притеснява. С това ще изпратя един отряд от своите катафракти на една тежка задача. Това ще изпратя всичките си катафракти насам. А войските ми ще се изтеглят още към хълма.
ще пробвам да заобиколя в тила на противника с моите флегматични катафракти и да опитам да избия тези балисти, тъй като ще е хубаво да го направя. Проблемът е, че не е лесно да се достигне до тези балисти. Затова започна да губя конници, което никак не ми помага. Ще пробвам да ударя вражеските балисти по най-бързия начин. За щастие загубих, пострада само един от ряд от моите катафракти, и то сериозно. Чертавам за щастие само един, но това не означава, че е малко. Много катафракти загубих в този сблъсък. Твърде много, според мен поне. Сега ще пробвам да върхлетя по-бързо останалите отряди. Ще излезна от този сблъсък тук. Няма никакъв смисъл да продължавам да се бия от тази страна. Междувременно войските ми вече могат да слезнат по-надолу по хълма и при първа възможност да открия огън с стрелците си. Моите катафракти се включиха това меле. Сега е добре да се изтеглят назад. Тези Трейшен Боумен искам да елиминирам, ако е възможно. Още че генерал ми е изтощен и ще му трябва доста време, за да набере скорост някаква. Няма да стане изобщо. Ще излезна от обхвата на тези вражески войници. Вижте само колко са флегматични тези катафракти, когато са изтощени. По обясними причини, естествено. Затова нека не настъпвам чак толкова оптимистично. Ще изчакам известно време, докато моите катафракти успеят да си починат. Ето тук, например. Съжалявам, но няма как. Тези катафракти са напълно изтощени и е безумие дори да си мисля да ги използвам по друг начин. Проблемът е, че ме притесняват вражеските конци, затова ще започна да маневрирам с моите катафракти, марширувайки. Би трябвало да ми даде възможност да си починат през това време. Пробвам да взема позиция. Малко пак ще ги изморя, но ще изчакам още малко тук, след като пристигна. Пристигат вражески конници май. Не. Пробвам да се приближа с тази част от войската си и да открия огън по противниковите войски, които и без това има доста мисал юнити. Сто отряди, които ще ме обстрелват. Тук мога да остана в подножието на скрит зад хълма. Ще да е хубаво да мога да ги обстрелвам. Но за жалост няма да мога. Затова нека заходим към тази позиция тук. Фарките си почиват. Ще им трябва известно време, за да го направят. Има преди да си починат напълно. Да са пълноценни отново. Стрелците ми сега ще вземат позиция. Нямат обхват, което е негативната страна на към този момент, но противник очевидно ще се опита да настъпи, затова нека открием огън по най-бързия начин. Успях да взема позиция с една част от войските си. Време е катафрактите да настъпят. Ще ми трябва кавалерията в този сблъсък. Със сигурност, въпреки че са по-освежени моите войници, няма да е достатъчно. По-свежи са отколкото бяха, но
няма, както казах, няма да е достатъчно. Така, пълно отстъпление на войските ми нагоре по хълма. Това ще отнеме известно време, но трябва да се изтегля по-назад, защото тази ситуация тук не ми харесва. Продължавам с отстъплението, между време моите катафракти ще последват. Искам да ги издърпам към ето това тясно пространство тук. Всъщност, това беше целта. Сега ще взема позиция, катафрактите ще пристигнат тила на противника. И започна да хвърлям копия. Не трябва да губя много време. Вместо това ще атакувам по най-бързия начин тези тракийци. Преди са успели да нанесат големи щити от дистанция, защото ще пробвам да ги обградя. А катафрактите, ако успеят да влезнат в гърба им, ще е много хубаво. Хайде, заходете. Всеки път, когато компът се опита да даде някаква команда, и вижте как лагва. Добре, тук имам превъзходство, като фрактите ми идват от другата страна. Трябва да концентрирам стрелбата си по тези вражески войници, защото всякъде другаде печеля. Хайде де, кликни ми отряда. Вражски конци ще загинат. Ще се радвам да успея да избия тези вражески войници. Защото ще реформирам конницата си. Няма да успея да хвана тези вражески войници, но не да е лошо да прехвърля стрелците си от тази страна. Сега ще ударя тук врагът, тъй като той се опитва да ме ударя по фланга. Нека го ударим и ние. Ох, това трябва да боли. Нека опитам да ги ударя в гърба. Би трябвало да е успешна атаката, но най-вероятно не. Хайде. Ще пробвам да ударя още вражески войници. Например, тези белтасти ще са добра мишена. Компа реално друго няма. Тук няма пики поне. Ще продължа да преследвам вражеските войници, тъй като имам предостатъчно хора, за да се бият. Няма да успея да избия всички вражески войници, но каквото мога да убия ще е нещо. Ще използвам пресай шот, за да снайпна колкото се може повече вражески войници. Съмнявам се да убия страшно много, но както казах, всеки убит вражески войник е нещо. Един противник по-малко, с който трябва да се бия по-нататък. И тези пайкмени ще избрат последен човек. Така, приключвам битката. Почти цяло беше избита тази вражеска войска, което беше важно. Сега ще атакувам и града. Естествено, отбраната ще е просто смешна от един отряд. И превзе града на удрисите. Вижте само колко военни сгради имат и после защо страдат от глад. И как да стане.
Така, успях да отслабя защитата тук. Нека видим каква ще е ситуацията. Доста сериозен гарнизон. Да видим колко загуби. Има две гигантски балисти. Едното си ще рискувам с Саут Резол, защото не ми се води още една обсада. Честно си го казвам. Доста катафракти загубих, но честно казвам, не ми се води в момента обсада. Предпочитам да приключа бързо с битката. И виждате, че доста боеве проведох последните няколко хода. Сега нека вземем тези 4 кораба, за да увеличим тази флота. Искам да построя тези сгради. Construction. Нищо ли не се е построило? Този ход не ми дава се едно нищо, не се е построил, което не е така реално. Тъй като реално доста сгради са се построили. Нека започнем да подобряваме част от войските си. Дори частично да го направя е достатъчно. Приключвам хода. Ще размъкна още корупция. Със сигурност. Превземането на Александрия беше важна стъпка, но не е край на войната. Трябва да превзема още доста региони. Всъщност още... Май са 9 или 10. Не съм сигурен, не си спомням. 9-10 региона. Знам, че не е кой знае какво, но... За мен е важно да превзема това, което ми е, просто ми е необходимо, защото по този начин ще мога да покажа повече кампании. С различни фракции, както съм казвал, тук нататък вече е прегазване на противника по околно елементарен начин. Така че няма никакъв смисъл да си губя времето с кампания, която първо ще продължи 100 части, а пък реално са необходими 5, за да, примерно 15, за да се завърши кампанията. Другото ще е превземане на фракции с по 2 града и ще е абсолютно безсмислено. Тук имам бунт. Мудристите бяха унищожени. Хайде! Хайде! Достигни до тях. Добре. Ако продължават така нещата, няма се наложи да нападам Арабия, защото... Защото няма се наложи просто. Няма да е нужно. Което не е чак толкова лошо. Сега. Пела трябва да бъде застроена с подходящите сгради. Естествено едва ли строена е подходящите, но правя каквото мога. Така, продължавам долу-горе там, откъдето спрях, но долу-горе. Съжалявам, но... Това е Рим 2 Total War. Ще кажа... Бък 2 Total War. Колко сме застраховани за бъгове. Абонирани сме, исках да кажа. Корекция. Нямаше лойка да ви крашне, но очевидно твърде нещо компютъра обърка при хода си. Реши, че трябва да го повтори, защото направи абсолютно същата и същия идиотски ход. Вече имаше quick save. Добре, да видим дали мога това да го построя. Да, мога. Сега. Още почистване трябва да направя от вражески агенти. Да видим колко шанс имам. Много малък. Още един вражески агент беше елиминиран.
нека видим следващия град. Абсолютно беззащитен, но ще ми трябват 4 хода, за да възстановя тази войска. Освен ако не водя битката. Или компютъра не бъде отслабен, за да превзема този град от Атина елементарно. Доста обществен ред губя, но така е. Какво да се прави Пергамон? Вижте само колко се разпрострал на север. Чудно Атина са превзели Брендизиум от Рим. Имам армия на юг, затова нека атакуваме Епидамнос с моята войска. И нека всъщност проверя какво ми трябва. 70 още доста провинции, цели 8. Плюс всъщност май нищо друго не ми трябва, а още и юнити ми трябват. Сухопътни ли? Аха, не е задължително да са сухопътни. Това в принцип е много лесно, ще взема в армиите си Eastern Spearmen или наемници. И всичко ще се случи много бързо. Ако се построят повече сгради, ще е по-добре. Мисля, че тези армии ще се справят с бунта, който може да възникне. С междувременно ще се насоча на север към този град. За египетска флота ще опитам да й предоставя възможност да атакува един от градовете ми, така може и да успея да я накарам да нападне. Така. Малко търговия, няма да ми се отрази зле. Да видим. Не мога да търгувам с галите, аз с германската конфедерация, кога ще оцеля. Но това не е толкова фатално. Винаги мога с тези от тук да взема по 30 на Eastern Spearmen и всичко ще приключи. Трябва да вземам само градовете на моите врагове и ще превзема всичко необходимо. Сега препусна хода, нека видим какво се е построил, къде какво мога да построя. Значало тук съм пуснал сградите. Сякаш няма какво да направя. Да, ще ми трябва още отряди. Но с тази икономика едва ли ще мога да си позволя още много. Тотално 240 юнита. Това са доста още юнити. Очевидно ще трябва да разчитам на Eastern Spearmen, които ще имат нищожен апкип. Египет дебаркира в южната част на моята територия, затова ще потегля на юг с армията ми. Толкова виж успея да елиминирам армията им тук на юг и да си теглят втората си армия, за да атакувам. Но както казах, това ще го направя в последните ходове. Ще опитам да взема колко се може повече и стърспираме по най-бързия начин и ще превземам още региони. Така че няма да са само регионите, които трябва да превзема. О, саботирани. Това ми допада. Още един бунт. Близко до Александрия. Какво? Не исках да... Боже господи. Така, отървах се от тази досада. И ще се върна отново в града, където всичко се нормализира и съм доволен от това. Отново провал. Нека пробваме с отрова. И този път успях. Флотата ми все още се възстановява. 5 хода и трябва за да се възстановят. За да се възстанови. Няма се наложи сега да се бия тук. С тази войска потеглям на юг. Тук ще успея да пресрещна египтяните. Междувременно ще рискувам и с тази войска ще потегля на север. Може да ми потребва. Спешно.
Атина изглежда беззащитна, но за сега не мога да изоставя този регион. Очевидно обаче Атина ще се опита да ме контратакува тук. И да опита да вземе Пела. Ще... Може би ще трябва да рискувам. Играта е на минус само с... Едно. Ако взема един генерал, няма ли да е по-полезно? Добре. Ще настъпя към града на Пергамон. Сравнително лесна победа, няма смисъл да бъда тази нищожна битка. Ако успея да намаля апкипа на войниците си, ще е доста полезно, но виждате, че за сега няма как да стане. Взех два града още на Пергамон. Чудно Пергамон са пребили римляните. Това до такъв извод достигам, вижте само за каква инвазия става въпрос. Този агент може да отиде и да саботира, а може и армията да му достигне. Не. Нека отидем да саботираме. Съмнявам се, че ще успея да удържа Пела по този начин, но сега разполагам с доста отряди. Единствено моите аксмени са много малко, но при една атака вижте само каква смешна численост ще ме нападне, така че мога да си позволя тази маневра по този начин. Цели 10 хода до следващото умение. Като гледам, няма какво друго да направя на този ход. А, има. Ще започна да превръщам този град в такъв, какъвто трябва да бъде. Ще оставя парите си за всех случаи. Хайде, Египет. Не дей бяга. Моля те, не дей бяга. Не бягай. Опит за саботаж на армията ми на север от... На запад от Александрия, всъщност. Север от тази позиция. Точно така Египет не избяга. Сега вече ще мога да им видя сметката. На това се надявах, общо взето. Примирие. Добре, ще се помиря с Атина и ще разберете защо. Мога да пълно търгувам с Епир. Няма да е лошо. Помири се с Атина, защото няма никакъв смисъл да продължавам войната с тях. Мога да взема винаги града им, но няма да атакуват един от моите градове, което е достатъчно. Ще оставя една армия да стисна на границата с тях, за да съм сигурен, че няма да ме изненадат. Но с Египет няма да спирам войната. Имам достатъчно врагове на север, с които трябва да се справя на този етап. Сега. Да им строежите. Какво мислят за мен Епир? Най-вероятно ме мразят. Да. Какви са отношенията ни с другите фракции? Те са в дефанзивен алианс с Пергамон. Много лош Public Order имам, което не ми допада. Епир нямат слаба армия. Не са слаба армия, но мисля, че мога да се справя с нея. Ще се случи в следващите ходове. Сега трябва да дам купища пари за сторежи. Не. Принципно тези сгради дават доста бонуси, но аз си държа на обществения ред и смятам, че това е истината. С това нека превземем и този град. С моите врагове. Сериозно ги изтласках.
в предсериозно изтласкване направих. 1200 само за този стореж. Това е доста добра новина. Малко ще съм на минус, но ще трябва да го преживея. В провинцията имам впред. Така, агента си свърши работата. Нека тези се вземат. Няма да мога да мести войската си, но ще се зарадам, ако агентите ми елиминират малко вражеските. Много ще е добре така да се случи. Супер, неутрализирах временно един от агентите. А тази вражеска войска няма къде да избяга. Или поне не е достатъчно далеч. Супер, отървах се от египетската войска тук. Което означава, че сега по най-бързия начин мога да използвам 4-те си войски, или поне 3 от войските си, за да се бия срещу Египет. И няма да има никакво значение какво мислят те по въпроса, просто ще бъдат избити. Пробваме да се помирим и с Спарта. Може и да успеем да достигнем до някакво примирие. Няма да приемат. Добре, няма опасност от Спарта за сега. Такъв пела построих. Тук се строят още, тук се строят. И тук се строят. Добре, запазвам тези 10 000 злато за нещо по-полезно в бъдеще. Египет сигурно вече им писна да ги бия. На тях сигурно си им писна да ги бия, но не мога да направя нищо по въпроса. Трябват ми още територии, които искам да взема за тяхна сметка. Вау! Вижте колко пари ми дадоха, 1100 злато, за да търгувам с тях, а те вече са силни. В смисъл, има доста територии, така че би трябвало да печеля и доста пари от това. Затова не мога да се оплача. Да видим все пак какво ще свърши компютъра. Ще видно нищо интересно. Ще спра това осиновяване. Така, тук се построи въпросната сграда. Нека я построим обаче и ето тук. Имам прекалено много храна. На кои търговски пристанища мога да развия малко. И виждате, че не правя луди пари във всеки случай. Не мога да дам повече от това. Още един ранен вражески агент и още един град на Египет, който ще падне, защото имат смешна защита срещу моите армии. На което не мога да кажа, че съм недоволен, но... Сега тази войска ще потегли към този град. Е южната ми армия. Трябва да достигне този град и на следващия ход ще потегли към египетските земи. Трябва да опитам да превзема възможно най-много вражески територии. Още 4 града реално ми трябват. Това не знам даже какво беше. Нещо ми скликнах. Дигна се бунт, както прочетох, в
този град. Ще опитам даже да избегна войната с Епир, ако се наложи. Ще влезна в война с тях. Мисля, че имам достатъчно превзети градове тук на север. Няма да напредвам по-на север. Дори нека пробваме да направим нещо интересно като идея. Така, още един враг по-малко. Един враг по-малко тук на север, което означава, че няма да се наложи да се бие с тях. Не, няма да се помира с Египет, най-много да ми бъдат отново война, но ще рискувам. Така, Египет остана буквално сам, защото забележете, във война съм само с Спарта и Египет и тук що ги изолирах, отслабих Пергамон и Атина достатъчно, най-вече Пергамон. Всъщност тези три региона, може би още един два ще ми трябват, само е така за бонус. Но пък не е изключвал някой съюз да направя, например с тази фракция. Честито събрах още два региона, но прескочих Либия, ще я превзема. Затова нека подобрим отношенията си с другите фракции. Аз съм в съюз с тази фракция или не съм? Не мога да влезна в съюз с тях. Гетите не ме обичат, тази фракция не ме обича. Скитите още по-малко. Келтите тук на север. Няма да стане нищо с тях. Добре, сега започваме една друга мисия, тъй като вече имам нужния брой региони. А не, нямам. 83 имам, значи още два, но ще изчакаме един ход. Нека запазя тези пари. Генерал ми бяга към Пела, ще ми трябва там. Имам достатъчно съюзници. Ако всичко е наред, ще си завладея нужния брой региони с Либия и след това ще мога съвсем спокойно да завърша кампанията. Е, може не довърши войната с Пергамон и с Египет, но и с Атина и с всичките гърци. Не знам как Рим са паднали, между другото. Би трябвало да бият хоплитите, особено ако имат принципи, но най-вероятно не са ги извадили въобще. Не мога да разбера как Рим, една така, по принцип, не лоша фракция, губи толкова лесно, но като разполага с началото с хастати е нормално. Хастатите не могат повече да ги нърфнат. Добре, тук ще построим малко сгради. Тук нещата изглеждат също по-добре. Този град. Генерал ще го изпратя в Пела. Естествено, сега съм на плюс едно. Дори няма да си играя, мога да се досети къде мога да съм построил сгради. Не мога да настъпя тази армия заради този агент. Затова нека пробваме да се отървем от този агент. Поздравления за отличното изпълнение от страна на моя агент. Малко саботажи. Доста пари изхарчих. Близко съм. Парите ми отново взеха да падат, вероятно корупцията ми идва в повече. Я да видим как е нещата.
Доста пари плащам, да. Такси. Дигна таксите. О, дигна таксите. Малко. Но това ще стане по-нататък. За сега ще изчакам. Няма да бързам да разгневявам и без това гневните жители. Трябва да се дигна с промот на генералите. Не знам защо ме обявиха война арверните. Но са твърде далеч, за да ми направят каквото и да било. Достатъчно е да смачкам, както казах, Либия. Да сме съобразени Либия и да се справя с Египет. Това е напълно, напълно достатъчно за да върши кампанията, но... Недоумявам защо арверните ми обявиха война. Трябваше да проверя дали случайно не са в съюз с някоя фракция. Добре, приходите ми скочиха. Нещо, от което не мога да се оплача. Сега. Тук има много кавалери. Ако взема тези два имената, плюс един такъв и два такива, би трябвало да имам напълно достатъчно войници да се справя с тях. Да. Получих целия гарнизон на помощ. Справих се с бунта и сега ще разпусна всички тези наемници. Добре, нека проверим политиката. Така. Нека осигурим един бонус за този генерал. Това си коства. Коства си усилия. Лидера на фракцията получи известен бъв. Това... ми коства пари, но виждате, че ще започне да помага. Степен. Така. Египет се опитва да се промъкне, затова нека обсъдим града му и да вземем този град от египтяните. Дори мога да опитам да се помиря с тях, след като видя, че нещата се развиват както трябва. Имам впред политическите отношения. Имам впред, че съм взел нужния брой региони, глупости говоря вече. Това няма да ви кажа колко време запис е. В момента вече почна да говоря глупости. Просто не искате да знаете колко време записвам в момента. 21, нека пробвам да пресрещна тази вражеска флота с моята, макар че тя се е възстановила. Би било хубаво да имам големи кораби, но нямам. За мое съжаление. Като този агент да премине. Ще опитам да прехвърля тази флота в Пела.
има полза от тези агенти. Така приключвам хода. Оставам си малко пари за всеки случай. Вече имам нужния брой региони. Остава да започвам да рекрутвам моите селени. Истър спирмен, за да... Достатъчно истър спирмен трябва да взема, за да мога да събера цяла армия. Буквално да мога да събера 240 минута. Това означава, че трябва да събера още 60 и няколко отряда. Това са доста. С този... Смъкна още малко корупцията и дигна малко бонусите в политиката, което трябва да го направя по принцип по-рано. Щеше да е добре да го направя, но не съм го направил както и да е. Ще мога да постигна много. Ако успея сега пък да превзема последния град на Египет. О да, категорично, но грешен пакт с вас. Нямам желание да воювам с вас. Поне на този етап. Отново бунт, който мога да спра с гарнизона. И съм доволен, че успях да го спра. Нека да влезне флотата в пристанището. Добре, това е полезно вече. Успокоихме градовете. Добре, нека видим. 45 тъпкип. Ще взема 6 отряда тук. Принципно трябва да имам нужния брой градове. Имам 85 точно. Имам всичко, освен броя отряди, които изисква играта. На плюс 29 съм. Може би това трябваше да направя, проклятие. Нищо, ще го дигна на следващия ход. Не на следващия ход, а на следващия път, който мога. Пробвам да елиминирам този вражески агент. Естествено фелнах, но това е с подразбиране. Ако ме саботираха, нека пробвам обаче да достигна до следващия град. Трябва да го превзема. Къде отиде ги... оплавал е на... В тази посока, на запад. Имам предостатъчно генерали. Ще взема още един, който да има. Ще ми смъкне малко пари, но ще мога да взема много по-бързо нужния брой юнити. Макар че накрая може и с... наемници да приключа, но... Ще е хубаво на този част да успея да приключа кампанията. В тази част. Ще е много добре. Истър спирмен са useless, но ще са достатъчно, за да успокоя, за да се справя въобщето. Опит на компютъра да прекара армия. Не ми харесва това. Добре. Това ще бъде още един малък буст за икономиката ми. Дефензивен алианс. Приемам. Нека не бъдем нагли. Ще демонстрираме желание за мир. Дори на Египет ще го предложа. Веднъж щом взема още един от техните градове. Ако и те го приемат, нещата ще са просто перфектни.
ще само какво направи малко търговия, веднага бус на икономиката ми. Получи сериозен бъв моята икономика. И вече дигнах империума на максимум. Сега, взех всичко, което ми трябва. Ужасно много ми падна обаче бъфа на... Парите ми паднаха ужасно много. Това примирие беше важно. Сега, минахме в режим примирие. Нека пробвам да изчистя малко агенти обаче, преди това. Пак се провали този агент. Пробваме да убием този. Естествено този. Може би постепенно ще се успокоят нещата. Като не трябва да харча толкова пари впред. Така. Взех първите си отряди, които ми трябват още много. Много отряди ми трябват. Мога да сложа едикт на провинция. Нека сложим на Сирия. Ще сложим такси. Ще приключи хода. Мисля, че няма къде да възникне бунт от тук нататък. След като съм се помирил с всички съседи, е въпрос на време да съберем нужния брой юнити. Няма обаче да отрязвам тази част, дори да стане много дълга. Сега имам възможност да оплодна доста дълъг клип, така че да го направим. Ще им дам примирие. Спарта се помириха с мен. Ще прежаля малко злато, за да подсигуря границите си. Вероятно загубих много пари заради новия империум, който взех. Това е просто гаранция. Принципно комбинацията ми от сгради не е перфектна. Това ви го казвам честно. Даже далеч от перфектна, но сега смятам, че това е добър вариант. 5800 злато. Вземах Eastern Spearmen по най-бързия начин, но 125 злато вместо. Всъщност по-ефтини са, но ще ми коста повече. Ще ми коста повече upkeep. Няма друг начин. Това за мен е варианта за развитие. Нека апгрейднем тази сграда. Така. И мога да сторя още, но ще запазя парите. Всякакви пари ще ми трябват. А и по принцип ще спечеля още доста пари, като мога и кораби да събирам, което също ще ми улесни нещата, но един кораб е доста по-скъп от Eastern Spearmen. Едва ли загубил чак толкова много пари от Eastern Spearmen. По-скоро от корупция. Това е редовното изпълнение на... Това е основният проблем реално. То ще промоции трябва да се секюрна. Повишение иска да кажа. Помогна малко. Так.
така, стига съм харчо за глупости, панония са гневни, но се подобряват нещата. Един Спарта са траспаснали през моята територия. Това не ми харесва изобщо, но нека започнем да убиваме агентите на компютъра, въпреки че... О, вижте къде мога да събирам още винети. Трябва да го експлойтна. Дори не, няма смисъл да се опитвам. Браво на моя агент. Пробваме да елиминираме този. Провал. Ще дойде и този на границата. Да пробва да помогне. Пробвам да грейдна това пристанище и това. И спирам да дам пари за строежи, защото реално не ми помага. Два хода. Това ще смъкне. Отключа conversion, political actions. Трябва още бонуси. Това стана буквално безкрайно. Аз не знам дали, дали не търгувам с крит. Ако не търгувам с тях, трябва да започна. Никой не ще да убива с мен, което е добре. Освен арверните, които нямат. Ултимата армия твърде далеч. И това не ме притеснява изобщо. Търговията ми се сръко за прекъсната. Не направя нищо. Доста проблеми ми създават тези. Фракции. Трябва ми по-бърз строеж. Реално. Не мога да харча повече пари за нищо друго, освен за армията, която ми трябва. Един ход ще ми трябва, за да направя следващото поручване. Хайде, по-бързо. Трябва да следя арверните да не цъфнат на северната граница по някаква причина. Няма да е много приятна новина. Но ще е хубаво да погледна с кого мога да търгувам и с кого не се мразя. О, победа! Това беше кампанията. Надявам се да ви е харесала.